Здравейте, хора! Днес в това видео ще правиме румтура на моята стая. Хайде да започваме! Ето това е моята стая. Отваряме. Тъмно е. А просмокачките седат за момент. Да. Сега ще ви покажа първото нещо. Ей, това, което седим с него до края на видеото. Добре. Друго, което ще ви покажа е табалапа. Вижте само колко яка табалапа. Друго, което ще ви покажа Анди Студио фигурка. Друго, което ще ви покажа. Не мога да намеря нищо, много е пълна стаята. Дрехите. Тук имаме коса. Това е от плитките. Имах плитки. И това е дрехите. Лампа. Тук има шапки, но не мога да ги отвориш, това ще се срути. Тук бански и шушуари. Моето легло, което това го игнорирате, че е нацапано. Сега друго, което ще ви покажа, е големия момент. Чашапите. И те са за момент тук. Тук има играчки също. И там може да видите голямия балон и на Hello Kitty балона. И ето това там на Мики Маус. И сега ще вземем бубе. И това ще вземем. Вижте само колко е сладко. Сега ще си го сложа. Ей така тук за окраска. Или тук за окраска. Тук за окраска. И друго, което ще ви покажем. Много е трудно. Хора, не можех да взема кутията, защото е много тежка и е много пълна с играчки и не знам. Чао, хора, мен в това видео, ако ви е харесало много, искам да се абонирате за канала ми. Дария Студио. Чао!